По днешните български земи са се провеждали игри и състезания още от времето на античността. Свидетелствата за това се намират в единствения у нас музей на спорта. Съкровищницата посветила се на мисията да съхранява и представя историята на българския спорт и върховите постижения на родните спортисти. Идеята за създаването му се заражда в края на 20-те години на отминалия 20 век, но се осъществява в края на 50-те години. Макар първата експозиция на музея, открита на 30 март 1962 година, да се е помещавала в спортната палата, до ден днешен музеят на спорта се намира на едно и също място – в специално пригодена зала в Националния стадион Васил Левски. Експозицията започва с колекцията на Съюза на българските гимнастически дружества «Юнак». Малко известен факт е, че една от най-големите спортни и културно-просветни организации у нас е имала своя голяма и много богата музейна сбирка. Благодарение на дейността на Съюза в много от българските градове и села, разтуреното материално наследство се запазва и години по-късно част от него намира място в Спортния музей в София. Една стара и много ценна снимка от това наследство приковава погледа на всеки любител на спорта, посетил музея. Пристигането на швейцарските учители по гимнастика в България на 13 май 1894 година. На снимката са запечатани ликовете на учителите, които на практика поставят началото на модерния спорт в страната, както и началото на българското гимнастическо дружество «Юнак». Те пристигат у нас по покана на тогавашния министър на просвещението. Сред тях е и Шарл Шампо, учителят по телесно възпитание в първа мъжка гимназия в София. В качеството си на български учител по гимнастика, той представя нашата 5-членна делегация на първите съвременни олимпийски игри в Атина през 1896 година. Швейцарецът се състезава в 3 дисциплини – висилка, прескок на кон на длъж и прескок на кон с гривни. Така той записва името на България като участник и съучредител в първите игри на модерното време. Борбата е спортът, донесъл най-много отличия на България. Не само на олимпийско ниво. Дългия път на този спорт започва от Дан Колов и Никола Попов. Историята на Дан Колов е уникална. Музеят на спорта пази куфара, с който великият български борец се завръща от Америка обратно на родна земя. За първи път български химн огласи церемонията на Олимпийските игри в чест на Никола Станчев. Експозицията съхранява хавлияната кърпа, която състезателят по борба е ползвал по време на Олимпийските игри в Мелбърн 1956 година. Музеят на спорта притежава златния медал и ръкавиците на първия български боксьор, олимпийски шампион Георги Костадинов, извоювал своето злато с почти счупена ръка. Вдигането на тежести и художествената гимнастика са другите два спорта, за които цял свят говори за българска школа. Отличията на двете абсолютни световни шампионки по художествена гимнастика Мария Гигова и Мария Петрова също имат своето място в експозицията. Страната ни се гордее с плеяда от олимпийски медалисти. В колекцията му има снимка на Любен Бозев, първият българин поставил световен рекорд. Тук са и последните вещи на големия български алпинист Христо Проданов. Фондовете на музея на спорта са придобити чрез дарения от известни български спортисти, състезатели и спортни деятели. Над 5000 експоната, фотоси и факсимилета са съхранявани с любов и уважение към спорта. Експонатите в музея и личните истории, които се крият зад тях, ни карат признателно да склоним глава пред силата на българския спортен дух.